Здравейте на всички, аз съм Мистер БГ и това е втората част от Herobrine мода. Втори епизод. Ето, започваме Herobrine. Нов survival. Почвам на Creative. Ще видите защо. Защото много ме е страх да не се спални веднага като вляза, да не почне да ме викат вляза, защото гледам нещо ще стане. Така. Така. World да се даде. Ето ще изляза от тук, че много лагва. Цъганка, идете ли се? Цъганка, я познах. Чакайте, само ще ги подпаля тез. И ще направя. Значи, спираме пожара. Се вадим. Само ще проверя дали Herobrine, значи, Само ще проверя дали има смисъл да правя портал, хоп. Хоп. Значи, Herobrine. Не, този ми трябва. Herobrine, ето. Тъгънда. Хорс. Така, мислех да играя с Animal Bikers, но не, според мен няма да е честно, защото веднъж пробвах да играя с Animal Bikers и сега ще ви кажа какво стана. Нищо не стана. Честно. Нищо не стана, затова се отказах. И всъщност ако не бяхте го видяли, той беше Animal Bikers, беше в стария епизод. Беше включен, аз го изкарах с мечонятика, сега щяхме да снимаме, обаче той стана извън и всичко се провали. Така. Golden, така. Golden. Този път ще вземем и бол. Чекайте, тук е направо бол. Така, бол. Как бяха стрелили? Аро. Които тези стрели ще ги сложим там. Така. Значи правим Golden. Тук едно Golden. Още едно Golden. Един Herobrine. И не. Опа, този път ще играем на. Нормал. Фък. Значи този път ще играем. Какво аз го махам, че пак се пре. Так. Значи. Махам го. Ще намалят този. Така, значи, Fire взимаме. Не едно, повече ще ни трябва. Този път ще играем, няма да играем на нормал, защото миналия епизод мисля, че го играхме на нормал. На хард сме го играли. На хард и нищо. На нормал ще го играем този път. И това миналия епизод нищо не излезе. Пък уж го играхме на нормал, уж.
Така. Правя се на Survival. И почваме Herobrine Totem. Ето, почваме. Ето го. И отначало той почва да ми напада. Мене малко ме е страх от Herobrine, честно ви казвам, страх ме е леко от него. Така. Тия са фаз... Тия са фаз зомбита. Аре бела. Значи... Кикнама. Кикнама тос. Кикнама. Ето го. Сега ще избяга. Сега ще направи някаква мърлява къща. Аз познавам този. О! One hit! Убих ли го, бе? О, не ще не съм направил. Аз няма да го убия на one hit. Той Herobrine е идиот. Идиот на квадрат. Не. Ей! Са, гледайте. О! Днеска със лък не ми върви, бе. Аре, бе? След това се махне. О! Бил го, стана му тъпо! Гледайте. Срам. 1.1.0. Вау, изкараме ангелите. Welcome. Добре дошъл в ада. Добре дошъл в ада. Welcome to hell. Добре дошъл в ада. Мене не ме страх от тебе. То се ми дава... Ей го. Май! Не, listen to this. Нос, скарай на нос. Не, моля, не. Аз трябва да снимам, бе, как ще ме убият, бе. Епизодът трябва да стане по-дълъг. Така. То стиганин ме изрита. Да, закри, моля да дойде тук едно на едно. Майко. Ух, one hit. Паш колко аз не съм тъп да го изям, бе. Ето се май е там някой. На то му стана тъпа, че му бия хората. Ха-ха. На то къща. Сега ще му стане брутално тъпо, вижте. Още едно. И да, естествено още един Herobrine. Сигурно пише, не ми чупи къщите. Ще му и тъпа и запиши ги. Чупя. Гей, сега потръващо. Тръващо. Ай. Какво пише?
I was here, аз съм тук. Чук, я? Аз не съм тъп да сляза долу. Ей, цако отроващо е троска е тук. Аз съм тук, като сежиш долу, идвате с 1000 прасенца, там не са фука. Майко! Нищо ми няма да ти тъпва. То само и тъпо дет мъж тук къщи. Да, на Херобрайн стана тъпо, на Херобрайн става тъпо. Леко настръпо. Че не беше страшно. Гей, то стилно, че ще направи ден. Теле. Само телевизорите. Хо-хо-хо. Nice to see you. Мога да те гледам. Майко! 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 Не. Я Херобрайн гличнат. Чи се да снимка на то. Ой-ей-ей. Значи, както стоя света на река, пак спалва майка. Ще бия хората, ко да няма ги гледам. Колко са тъпи. Ма той защо тук само не спалва тия са работи, бе? То ако си оправил къщата, не си ги оправил. Телевизор. То сега ще се прави една къща. Да, познах. Що ме с... one hit! Не, да спалва къщи да му е тъп. Искам те. Дядь, идвам до къщата, циганин. Дядь, идвам до къщата, циганин. Хайде. Тъп. Тъп. Няма да му руша къща чиста разревена. Какво? Ето. Вие нема край. Ти няма. Тъпи. То сега ще спауни. Като види удобен момент ще спауни. Little chicken. Не знам, ай, да ми темни! Аз се правя на крейч. Не ми пука. Не ми показва този циганин. Така. Ще оправя айтемите. Айде, отменяш ми мисла. Ма, много мраза да ми взима айтемите. Той... Прекали! Ужасно прекали. Той, значи... Той умря. Тъпо ли му и сега? Тъпо ли му е? Те че ли пиша тъпо ли му? Знаете ли колко му и тъп сега? Чакайте се малко. Дай да се вземете сега. Къща.
Херобрейн, тъп си. Херобрейн, тъп си. Казвам, че го тъп си. Така, това ще бъде втория епизод. Вие знаете. На Херобрейн. Епизод номер 2. Страх май. Не, май. Ох. То сега ще ма бутни. Като знам колко е тук. Един ме беше казал, не че го критикувам, не знам, Ооо! Искай амбулите, гледаме селяните, обаче. Глична съм си прасица и глична. Сега ще им скоча на бой. Те са две, аз съм. О, повече от две съм. Това са глична. Извинете за оня бъг в стария епизод. О, селяни. Той си е селяни. О, умре. За стейк ще ми даваш. Бели ме край. Неговите атаки стават все по-тъпи и по-тъпи. Като го убих му станаха по-тъпи атаките. Смисъл, под по-тъпи имам предвид по-силни. Ма за мен са по-тъпи. Ма тъй не, според мен тъй не е честно да го отнасят теме. Ай да дойде. Как може да... Той да дойде. Той да дойде да се бие с мен. Що трябва да праща други хора да се бият? Че има довижда до една мисъл. Херобрейн е страхливец. Това всеки го е довел до тая мисъл. Кравите са на много хелт. Той път. Какъв... Чула се какъв друг мод да добавя. Само вие можете да ми кажете. Пишете в описанието какъв мод да добавя. Друг страшен. Не пишете, няма да добавям други страшни модове, защото то сме стига вече. То сега ще спавам някой. Ще дам една голда на сега. Значи, то знам, че ма бие отгоре. Знам, че ма бие отгоре. Ама... то... Стига си ма купе! Билборд. Опи зад мене! Колко сте бе? Два. Абе, аз му казах на Тос 1 на 1, Тос на... Та пак ли ма мисли? О, дали трети път ще го убия. Искам да го убия 3 пъти да му стане така. Как мой Херобрейн да те бите е мазно? Той Тос... И майко... Направо го насрах. Направо го насрах. Тос пак иска бой. Като някой...
Бяха би и броните. Джо. Така, аз нарочно се въртя тук, защото на другите места ми лагва. Съм учим с един мой приятел, той защото има Майнкрафт на тела. С един мой приятели имат Майнкрафт на телефоните. Моят телефон пак е сензорен, ама е без Android. Сега ще ми купуват един с Android. Такова. Един с... И сега съм учим да намерим Herobrine. Навсякъде ходим, обикаляме World-а, на коли не сме го обикаляли. Просто навсякъде обикаляме цигани. 20 бокс са взели те сега. О, една кошка. О, сега ще стане вече. Ама аз сам мен и ще го направя. Как? Просто много лагва, извиня. Това нас тук. Хайде мой тъп, пак ще ме разруша. Тос направи 1000 къщи, аз 3000 му разруших. Искам да му намеря неговата къща истинската. В смисъл, под истинската, тя е една направена, аз пък аз от Bedrock ще да кажа. От такова, тя е направена от... Сега как можа да... От Bricks. Не от Stone Bricks, ами от Bricks. Такива обикновени цифри. Чай, че има да се гледа на деца. Алелуя, да фуя. Алелуя. Една битка 14 лева. Ух! Хай! Да, кикам. Кикна имате предвид, че ме изрекла. Мали. То се опита да ме удари. То се праща. Ме е страх от тебе, само малко. Значи, това е най-номадире. Или пък, сега ще ми спал някой. Зомби, аз съпът. Не зомби, изобщо нещо ще ми спава, аз съм. Значи, не. Fuck. Слабоумник. Така. Мисля това да е за този епизод. Ами...
Харесайте видеото. Чай само. Така, смехотворната къща. И ще направя и ще сложа. Какво направи? И какво направи?